Ajde, snimamo. Оп. Чекай, майсторе. Та е големото. Големата, ама гледаш, ова е разсипана. Нищо, това е нова. Това за дърво да... И, лошо фатен. Вики. Чекай. Петка. Де взема му го тръскате? Посочите. Трябва пушно. Добро. Майсторе? Браво, майсторе. Дай да те видам малко, майсторе. Осмех на лицо. Еа го стреката, наша. Как ти да тебе те чекаме? Браво. Си неба. Извади от скалата. Я пропадна. Да скажем ли колко? 5 кило. Тук. Браво, легендо. Аз те снимам още. И що?